Holy moly, това е един гигантски ауспор, смисъл, погледнете го къде стърчи. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес, в днешния епизод ще направим една дрифт кола, а именно този Nissan 180SX. Да, нека започнем с визуалните подобрения, да разгледаме всички визуални подобрения, които са възможни по колата и естествено ще започнем от body kit-овете. Да, този body kit изглежда невероятно, този body kit на Rocket Bunny. Това е версия 2.0 с всички канарди и какво ли още не. Това е по-чистата версия, която честно казано аз предпочитам. Това е версия 1.0 и нека ви какво друго имаме. Имаме предница от Nissan Silvia S14, интересно. Това е някакъв друг body kit. SIL80, това не знам какво променя всъщност. Естествено имаме още някои избора с различни фарове, различни брони и това е колата с най-много body kit-ове. Holy moly, това колко са? Това са 7... Не 7 ли са? Моля, 7 body kit-а. 7 body kit-а в една кола, holy moly. Да, между другото това последния изглежда готино. Готино с този преден калник, изглежда страхотно, но сега няма да слагам body kit. Искам да разгледаме отделните опции за подобрения. Да видим какви капаци има. Има ето този Saban TT Style и още някои избора. Това изглежда интересно. И какво подявалите. В смисъл, това е един много дупчест капак. И това са всички капаци, които имаме. Честно казано, ако трябва да избера един, най-вероятно ще е този или ето този. Да. А сега няма да избира на нито един капак от тези. Ще видим какви предни брони имаме, тъй като тук би трябвало да имаме някакво смислени избора, някои интересни избора. Да. Определено имаме доста избори. Това е една от колите с повече подобрения. И понеже това е дрифт билд, няма как да не сложим BN бронята. Тя отива директно на нашата кола и да видим какви калници имаме. От тук започваме да виждаме малко интересни работи. Origin плюс 55 мм. Това е интересен избор за преден калник. Той е с бая издутина. В смисъл това са 55 мм. Това е доста за една кола. И имаме същия без раздутина. Изобщо тук имаме доста избори. Имаме и BN частта. Но знаете ли какво мисля да използваме този офсет калник? Има просто нещо, което ме радва. Има нещо в този калник, просто не знае какво е, но ме радва. Да, сега, да видим какви прагове имаме и естествено същите чаркове почти и за калници всъщност, за праговете всъщност се колебая дали да използвам BN бронята или Origin Streamline. Окей, знаете ли какво? BN. Нека изберем BN бронята и видим какви задни калници има. Окей. Мисъл, това може би е колата с най-ново подобрение в Need for Speed. Може и да греша, може и да има някоя кола с повече подобрения, но за сега това е колата с най-много подобрения. Това е просто. И за задния калник мисля да използвам същото нещо. Ето този BN калник с 55 мм офсет. И колата ни вече е доста стабилно раздута. И преди всичко, преди да продължим, искам просто да я видя как ще изглежда стенсната с широки гуми и всичко. И оу бой! Вече колата не изглежда както трябва. Аха, започва да изглежда както трябва. Та между другото, имаме опции за предните фарове. Та нека разгледаме какви предни фарове има и просто... това са taped lights и виждам, че слага нещо. Това е тиксо върху самите фарове. И сериозно имаме само тези двата избора. Сериозно. Понеже това е дрифт кола, естествено ще сложим taped фаровете. Фаровиците и да видим какви огледала има. Този път мисля да променя огледалата. Този път ще служи с тези огледала и да видим кое всъщност ни остана. Останаха ни задни канарди, имаме задни канарди, сериозно. What? Имаме задни канарди, това е супер. Та, предполагам трябва да сложим тази броня и тогава вече ще може да сложим. Какво? Защо? Къде са ми канардите? Смисъл, коя броня трябва да използвам сериозно, за да получа канарди? Може би ето тази. Нека видим дали сега имам достъп до канардите. Това са ни канардите, които са малко мех. Са малко мех, но знаете ли какво? Ще избера тази грозна броня, само за да имаме канарди. Или всъщност, мога ли да махна канардите и да видим как се живят останалите брони?
Та, останалите брони също не изглеждат никак зле, особено от тази BN броня. В смисъл, от всички брони тук, тази ми е любимата. Но, сякаш искам тези канарди и изобщо... Окей, знаете ли какво? Колата ни стана миш-маш просто и затова нека използваме ето този избор на BN и да видим какви дифузиори имаме. Естествено няма да имаме дифузиори, защото сложихме тази броня, но да видим поне на фабричната кола какви дифузиори имаме. Имаме ли нещо по-специално, ми е въпросът, и изглежда, че нямаме нещо по-специално. Но все пак тези работи не изглеждат никак зле и честно казано се двумя дали искам задна броня или дифузиор. По-скоро клоня към дифузиор, тъй като това е дрифт кола и не трябва този даунфорс. Та, това е най-грамадната тръба в играта, която съм виждал. Holy moly, това е един гигантски ауспух, в смисъл погледнете го къде стърчи. В смисъл това е цяло уреди. Holy moly, та имаме другите стандартни ауспуси, тринчовите, босозук тръбите, които също не са лоши. Особено за дрифт кола. Двумя се дали да използвам тези босозук тръби или тази гигантска тръба. Знаете ли какво? Ще използваме тази гигантска. Ще използваме тази гигантска тръба. Така остава нашата задница и нека да променим всъщност самия номер. Та, ще го кръстя 240. Опа, това е 180SX. Мамкъл! Та между другото, разликата между трите коли 200SX, 240SX и 180SX е почти никаква. Та, няма значение общо взето. Не, ще да кажа почти никаква. Аз казах почти никаква. Разликата между тези три коли всъщност е, че имат различни двигатели. Точно така, за европейския, японския, американския пазар има различни двигатели. Та, нека изберем един хубав number plate. Нещо, което не сме използвали скоро, примерно ето това. Та, освен това, се очудвам, че нямаме избори за задните стопове, тъй като това е изключително популярна част при 240SX и отново казвам, очудвам се, че нямаме избор за тази част. Да, нека разгледаме всички спойлери, трънклидове и какво ли още не. Не трънклидове, ами дрънклидове. Вау, дрънклидове, сериозно. Дъктейлове, точно така. Това е думичката, която търсех. Имаме тази невероятна гигантска пейка от APR и още една невероятна гигантска кармонова пейка от APR и така като гледам са много. Не, всъщност не са много. Не са много, едва 3 избора са, което малко ме очудва, но честно казвам се двумя дали искам една гигантска fuck off пейка или нещо малко по-смислено, като например ето този DuckTale на Rocket Bunny Kita. Но знаете ли какво? Нека сложим една гигантска пейка. Никога не може да сбъркаме с гигантските пейки и аз мисля, че с това колата ни е почти готова. Окей, остава ни да изберем джанти и честно казвам не съм сигурен какви джанти точно искам на тази кола. Дали искам някакви джанти с по-малко сполкове, като например ето тези Warsteinери с 5 сполка или някакви мулти сполкове, като ето тези. Това изглежда интересно, но е по-скоро стенд джанта и напред, ако си спомням, имаше някакви workmeistери, които или не спомням, може и да са на рейс тези джанти, които си бях харесал преди така бая време, но нека видим къде се крият. Ей, черите просто няма как да сложат на тази кола. Мисля, че бяха ето тези рейс. Само че не съм сигурен кой от двата избора ще отида повече на тази кола. Сякаш този с дълбоката чиния. И всъщност може да използваме тези T37-ци, които също не са лоша джанта, изглеждат стилно и са функционални леки джанти. Има и някои по-различни работи, като ако мога да ги стигна най-после, ето тези джанти на Weds. Знаете ли какво? Нека използваме тези джанти. Ето ги джантите на тази кола. Ще ги направим една идея по-големи, примерно ето така, отпред и отзад. И ми е интересно как ще изглеждат тези джанти всъщност. Защото не съм убеден, че ще отиват на точно тази кола, тъй като 240SX си търси просто джантите с дълбока чиния, а това определено не са джанти с дълбока чиния. Нека все пак да видим как изглеждат те и ще ги направим тук една идея по-големи и хвърлям едно око. Честно казано, не изглеждат никак зле.
не изглеждат никак, ама никак зле. И когато променим цвета на самата кола и всичко, би трябвало да изглеждат доста добре. Но едно нещо, което забравихме да променим всъщност, са да прегледаме... Забравихме да прегледаме една опция. И това са предните канарди. Естествено, ще сложим предни канарди, но въпросът е кои? Тези по-малките или тези? Имаме два типа и знаете ли какво? Мисля, използваме тези. Малко по-височките. Та, изглеждат малко като мустаци на тая кола и мисля, че се... Мисля, че искам да сложа и друг капак. Та, нека сложим един капак, примерно... Този Сейбън или Рейстайл капака. Окей, в момента се двумя. Кой капак искам да сложа? Та, знаете ли какво? Слагаме ето този капак и колата изглежда малко грозничка с него. Окей, знаете ли какво? Искам да променя и капака. Ще сложа ето този Сейбън TT и с това мисля, че нашата кола е почти готова. Понеже парите ни намаляха стабилно, трябва да кажем чао на това невероятно Porsche 911 991 GT3 RS. Така че чао, парите, които ти ще ми дадеш, ще ми трябват. И ако между другото се чуете защо ми даде толкова малко, това е защото го взех на Black Friday, т.е. с 40% намаление. Или не 50, или не спомням. Но беше на изключително ниска цена и това беше главна причината за да го купя. Сега, имаме всички тези 116 000 долара, за да макс апгрейдим на това чудовище и естествено ще сложим възможно най-доброто турбо за 0 до 60. И мисля, че то е... Ето това. Всъщност, къде беше? Ето това. Та, D-Style Turbocharger, окей, и сега не остава да добавим самия блок, нали? Да, време е за тежка блоковица и вече нашия 240SX прави 937 коня и просто това е едно чудовище. 0 до 100 за 2,9 секунди, топ скорост 370 км в час и четвърт милята за 9 секунди. Окей, мисля, че нашата кола е почти готова, но това, което виждате пред мен, това е причината, поради която аз не правя дизайните си в Need for Speed 2015. Просто те се получават изключително грозни. Просто погледнете това нещо и ми кажете, това дизайн ли е? В смисъл, какво подявате? Сложих две лепенки и това е още след най-доброто, което мога да направя. Ако започнете да слагам някакви стикери и работи, така просто нещата се оплескват жестоко. И не е красива гледка като цяло. Сега ще сложим една over-exaggerate-ната дрифт настройка с изключително големи промени на налягането на гумите. Също така steering response и steering range са на максимум. Друго нещо, което искам да махна е drift stability-то. Това горното го оставям, brake drift assist-а го оставям. Launch control-а ще го изключим, диференциала ще е по-към заключен. Или знаете ли какво? Диференциалът ще е изцяло заключен, даунфорса ще е малко повечко и спирачките мисля да ги оставя така. Окей, съвсем леко ще променя спирачките и ръчната спирачка, примерно ето така. Та, пружините ще ги направим твърди и нитрото ще е по-скоро за мощност. Въпреки че не, нека го сложим една идея по-към duration. Окей, слагам се, че нашите настройки са почти готови. Колко ще са добри, това е друг въпрос. Дами и господа, това е финалния вид на нашата колата. Вече е настроена, вече съм добавил абсолютно всичко и е време да излезем, да чуем как звучи. И също така нещата, които промених, са следните. Добавих я този бозозуко стайл, Ауспух. Също така промених задната броня и общо взето е това. Също така промених и цветовете и съвсем леко самия дизайн. Но сега, нека излезем навън и да чуем как звучи тази кола. Сега ще замълча и ще ви оставя с прекрасните звуци на тази кола. Дами и господа, намирам се ето тук пред Drift Chasing Devils състезанието. Та нека ви не за какво става въпрос ето тук в това дрифт състезание и трябва да отбележим резултат от поне 65 000 точки, за да сме на първо място, за да победим.
What? Къде са обстоятелите? Holy moly, бях забрал, че ги пуска чак толкова напред. Можете да сна с огромна предина. И как трябва да стигна по дяволите? Да. О, да, сетих се, това съм доминал. В смисъл, това е поредното състезание, което е фрашкано с Поршата. Там, виждате ги за какво става въпрос. В смисъл, всички коли до една мисля, че бяха Поршата. И да, имахме много гадно недозревание. Не знам какъв случай. По принцип, тази кола трябва да е невъзможно да недозревива. Защото това е крайно дрифт на страна на кола. А имаме едно BMW. Holy moly, само Поршета и една M2, сериозно ли? Браво! Блъснете са всички в мен. Точно, идеално. Браво на вас. Имаме и полиция. Просто какво прекрасно начало на това състезание, но полицията изобщо не е интересува. Да, той просто си преследва някой напред и изобщо не се поглежда в залното. Само те Калушев, продължавайте Калушев, няма проблем. Аз тук не е като да си дрифтя и да карам с 220 км/ч. А между другото, патрухите в тази игра, що забелязах, са адски бързи. Смисъл, премалко се движих с 220 км/ч и се движих успоред с патрухата. Тази Crown Victoria. Да, това между другото са много интересни коли тези Nissan 240SX и не случайно ги има навсякъде. Сериозно ли си щупих задните прозорци? Това е недопустимо. Щупих си гигантските прозорци. Защо? Да, между другото, 27 чекпоинт съм, нямам почти никакви точки и не мога да стигна с моталната група. Полицията ме гони, колко идеално просто си са. Само това исках. Окей, ще се пробвам отново на това състезание и с този път се надявам да продължа успеха. Поне се осъзнах така, че на този път се опитам да ни изпреваря от рано и да се взема почта. Holy moly! Смисъл това, че тя не беше, не знам, обаче просто го отнес с рот. Смисъл, аз го убих. Право не знае как може да се береш толкова силно. Та в момента отново ли съм с групата? Какво става, бе? Айде, пъде, обижете се. Аз къде да правим едно дрифти-вифти трейнинг. Един дрифти-вифти влак. Да, ето Skyline е 34 пъти место. Просто аз не знам просто. Директно се вразях в него. И отново има Поршета в това състезание. Но този път е само едно. Във всяко състезание винаги има поне пълна Порше. И между другото, тази кола не става за тесни пространства, тъй като това е... Когато започне да дрифтим с това нещо, може да губим всякакъв контрол, просто пазаря да се е на тази посока и няма начин да се обладе това нещо. Това е малко тъжно, защото просто мога да видя тази кола по едните дрифти. Но може би моите настройки не са чак толкова добри. Евентуално ще се върна да си пренастроя колата. Защото ние ще си тръгнем на Nissan с изключително добри дрифтли, както може да видим ето тук. Но просто моите настройки не са достатъчно добри. Поне така бих предположил аз, не че имаме 500 000 точки, което е супер. Но може би не съм настроил колата както тя. О, това AMG GTS беше смазан просто на стрелата. Как го смазах. И опцията да. Не мога да строям дрифт коли все още. С изключение на 4x4 дрифт колите. Следващия епизод ще видим една 4x4 дрифт кола. Която мисля, че е най-добрата дрифт кола в тази игра. Но... Дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод. Ако той ви харесал и искате още един Need for Speed 2015, знаете какво да направите. Запалете този лайк бутон. И с вас ще се видим в следващия път. Чао!